Държава сме. Полиция не е тук. Може ли те седя с нас тук? Я пити кой сте. Снощите го такова са опет. Лавко с нощи ми кажа, забавно да не помена в тъйч. Джава не увида. Къде дават слик, така ми я избриша, а сега в живо съм. Кой ги бриша слика? Лафам ги в килийски. От и Мартин Педер от коментира. Мартин Шишков. Циган и Юриш. Златко толкова му трябва. И така стана лафам ги в килийски. А то ще да е хубаво ли? Да, бе, ке моем, добре да ке моем. Чергари ме избриша, слик да админ. Завтра се осиша. А сега добре, полиция сега. Не бе, що ке бърка полиция тук. Знае от джава ке бе. Не ми дозволя.